Снимаш. И здравейте хора! Днеска играем! И здравейте хора, аз съм Фаус БГ и тук с мен е Гетикс, който забрави как се снима да фак. Овчай ти издадах от Майнкрафта. Get out my face! Те ще видят паролата, като влизаш, бе. О май гад, fuck. А, то пак верно, че се логнат. Шана бе, изчезва от стаята ми! Да. Изчезва бе, ще имам хейтери заради тебе бе! Не, няма да имаш хейтер заради него, а заради себе си, дет му викаш. Да бе. Да. Are you serious? Днешно време те мразят такива. Фак бъгнакс. Днеска ще играем. Да, аз съм напротив да Gaming и днеска ще играем в Soulplex Sheep Quest. Oh yeah. Коята бяка влизи, бе, млади мънко. Не съм влязал. Дай в болт. Бол. Сам болт. На първия ред. Да, те беше болт, ма да не влезеш в болт 2. Аз влязах там. О, от един отбор сме. Ко става, мафака? Убиш това, бе, цяло всичкото ми се бъгна, бе. Аз отивам от червените да взема. И аз отивам. То Ще отивам. Има гъдърт! Чек, нещо стана. Има Да, само... при мен е лак. И при мен доста лагна, при мана. Фак бъгнах. Чек, ще ни вземат овцете! О, аз се бъгнах много жестоко. Майка ти тупа. Yes, някой си има овце! Аз убих един. Спасих ни овцете, човек! Спасих ни овцете! Един беше на едно удряне и аз го удрям и му спасих овцете. Къде пак да влизам, Дани? Ай на болт едно. В смисъл, само болт. Да. Get off my face. The fuck? И ти ли падна от света? Да. Чек! The fuck? Аз се върнах. Тук може да се избере не с какво да Ай бъдем. да бъдем блу. Ху. Значи бу. И сега какви ще бъдем? само Арчери, базеркари. Аз викам да сме с меч. Брют кит. Отиди на бруте кит. Аре бе. Взел го. И отивам на блю тим. Аз съм на блю тим. Искаш да Застани бъдем върху арчери? овцата. Аз ще бъда арчери. Ти къде си, бе? Аз съм пред овцата. В смисъл. Ти виждаш ли ма? Не. Аз тебе не. Да. Я ела тук до той стъкло. Бялото стъкло. Да, с Optifine съм хора. О май гад, човек! Какво? То си ге ми омръзна. И трябва да го скипна. Обаче аз... Зелено. Аре бе, човек, как да вляза в шибания тим? Смисъл да играя. Зелени ли ще играеш? Не бе! Ти влезе ли вече? Няма Защото съм... ние вече сме започнали. Ма аз не знам как да вляза, мафака. Човек. О, мага. Човек, аз натиснах шибаната овца, тая синята и сега пише You are already in blue team. Ти как влезе? Както се влиза. Това как го направи, бе? Аз тук ги разбивам някакъв лека бос. Лака бос. Бе. Човек, защо само трето е? И плюс това Отред ли си, бе? Да! Аз бия ред. Fuck you! Пък и му умря, а? Ми човек, аз към съм арчери! Аз ще лопна. Марчер вече един някакъв. Тук гледам. Окей, ние имаме най-малко овце. Ние имаме 2 овце и 3. Също спро. Искам да отида на Ship Quest. Ха! И искам да бъда шибаното арчери, дано да няма пусти веднага. What?
И при тебе ли записано? Аз падам от света като някаква баба. То веднага те пуска, Тони. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you very, very much. You are another bitch. Какъв си? В момента чек никой не виждам. Не, го и много срано. Ние си имаме три овце. Да, ти от кои си? От червено. Ей, Павка, искаш да умреш. Кой? Павел Колев. Някой взема овцете. Газ! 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 Чек, ти знаеш, че като... Когато спринтваш и натисни два пъти спацията, може да лечиш с овца. С какво да летя? С овцата, когато взимаш овца и когато почваш да спринтваш и когато Само тебе ли те изкара? Ко бе? Мене ме изкара от шипоеста и отидох в хъб. И в момента съм никакъв. Аз съм в шипквест. И язах в шипквеста, пише ли, че съм влязал? На мен ма направо дисконектна от шипквеста. В смисъл, И мене, влязах. аз съм никакъв, бия ги тук. Чекай, да играем Survival 2. Няй. Шипквеста. То нали беше той скелетон, дето и до виледжера? Да. Fuck you, fuck you, fuck you. Survival 2 му пък. Аз съм вътре. Телепортни са до мене. Окей. Тъпа, и тъп. Слава спеки. Фак. Да знаеш, че тук дойдох в една къща на бързо. Защото и тук му да се обира дървото, виж. Ама, вече, тук има 30 парсета. Там не могат да се убият, има рез. Тук има 30 парсета само. А виж. Да бе. Мога го убия. Не мога. Ами да, ще мога. Обаче той вече не може да се чупи. Не на сам мой ли? И тук мой. Ехе! Стига толкова. С 35 дърво мисля, че ще не стигне ли още. Ох, много ми лаги на мене. С коя версия си? 1.8.8. Нали още с нея не ти лагило? Да, сигурно колко корна има тук общо. Сега да Пиши 31 играчи онлайн. Да. Узи ми кола. Ама защо го правя с мутика, бе? Защо го спира? Как не мога да се мама? Имам 16 кола. Дани, къде си, бе? Тук си. Крипър, бе. Телепорт. О, чек! Тук крипъра гръмна и уби прасито. Да, фак. Искаш ли тук... Хайде да се намерим равно място, да се направим някъде. То не е само равно място ми неща да бъдем близко до някой рез. Да, не съм. Ти напусна Фибал. Какво беше можал да прочита? Нупски меч. Да, не искаш някой ден? Чао, бе. Ние имаме поредица с тебе, нали? Нали оцеляваме двамата. Да, в той. С Флава. Флавакрафт. Аз не съм снимала в Флавакрафт, да знаеш, че имаме поредица с Флава Спики. Ето не е само моя. И там един състоян. Косев деца на събълцикаме и му направихме пранк. Той няма как да влезе, защото сървъра още не е пуснат в момента. Да, бе, направихме му. Сега
Въобще са такова, бе. И да знае, че се изгубиш са тъпом. Опа. Сега че си по-полека. Ей, тук ли искаш да живеем? Да? Аз имам лопата, мисля. Аз правя такова. О, тък му долида. Като се направя силката чекирки, аз правя рейса, става ли? Ето че мучиката. Аз имам. Аз съм мучика, бе. Ей, до тук му е. Реселект сверт. Survival 2. Или къщата. Крит. Ямал. Готово. На, добави ма. Сет. Гетикс. Тръстет. Т. Готово. Не мога. Може? Я пробай. Да бе, мога казах. А. Майстор. No пизон, фак. Ела тук да стигнем с снежни топки. Не, че искам сега да направим по-бързо къщата, ще е долу добре. Ако ми помогне, ще бъде доста добре. Взимам си такова. Кедатус. Искам се слуша. Да направя тук Едно. един... Е. Не знам. Дани, къде ми отиде? Въчерите, Влязох в стаята ми и трябваше да заглушам. От скоро време бая, че се заглушавам. Ми се налага. Сега дай да Дани, го сега ще изгубня. дам много стакове. Во. Такова. Лудо. Дърво. Да, дам чудо, защото аз съм пълен да направиш Ти чисто. откъде имаш толкова много дърво, бе? Аз го събирах. Кой ще кажеш за моята лопата, а? Да, я съм същата. Не сте ли с Айрон? С Айрон съм. Аз съм с Даймонд. Окей. Аз нямам крип. Просто заглушаваш той, бе. Като отвориш OBS-а, има едно микрофонче, червеното, и си го намаляш червеното. До края. Да, до края си го намаляш. Извинявай, Да не сега го се усилиш. заглуша малко. Мамо, Продължаваш да си играеш. да, аз го заглуших на крипа. Don't worry. Don't worry. Мамо! Happy birthday! Къде? Йонче, само гледай, защото не мога да взема, защото съм... Йонче, не мога! Ако закачиш, ще щупя легена! Мамо, не иска да се качва! Вай, мамо, щупих легена! Да, хора. Мамо! Щупих легена! Чакай, сега ще дойда Йони. Мамо! Маме! Мамо! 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 Маме!
мишката и бялата кола, ако се не направи, ще Няма да сядат, просто пукнете много. За момент. Остави той да седне. Пак ти крикни до него. Йонче, айде седни тук. Да, не трябва да... Къде да слуша това? Виж, тук слагаме само сняг. Чули, Да. то чест е специално за сняг. Всъщност дай го на мен, аз ще направя нещо с него. Йонче, не... Йонче, какво искаш ти? Не знам какво иска. Остави го да седне над пликена. Седнал си, не знам какво иска. Йонче, какво искаш? Ауч! Ето, Йони. В момента играя без мишка, много ще ми бъде трудно. Виж колко се крати. Играй! Fuck you. Дани, аз ти дадах дърво, нали? Да, бе. Нищо не използваш ни. Човек Йончика! искам да събера необработено. А, добре. За основите на къщата. Давай, да. И с мишката. Дани, може да си направи един чест, защото съм пълен. С какво си пълен? С много неща, с руди, с всичко, с яйца. Дърво. Може и ти да ми направиш. О, Ми го служи някъде. само, че да ги отделяш. В смисъл, какво? Да ги отделяш! А, да. Е, тук отгоре ще сложа моите неща. Твоите неща, ли? Да. Как те и твоите неща? В смисъл, моите глупости. Ми дай тук да и за такива яйца направо. Да, бе, да. Дай да направо да е така, наистина. Много съм бавен, нали? Направи печка, плиз. Какво? Имаш ли такова да направиш печка, защото имам доста руди? Не, сега ще отида да снима кабелстон. Виж, ето тук има мина. Йонче, ела тук с пирона! Вау! Остави го, да не го глътнеш. Ако го глътнеш, майка ми, мама ще ме бие. Стой пред мене така, да те виждам. Отговоря, матко. И здравейте хора, аз съм тук аген. Не е нужда да кажеш. Здравейте! Моя кайте, здравейте хора. Като най-обикновен тук. Пак трябва да се тръпна, пак трябва да заглушаваш от брат. Трябва да заглушаваш от брат ми, пак ме дразни и такива неща. Е, хора, сега правим основите тук на една къщичка. Не мога да те взема, а не мога да играя. Йонче, ето ти лекена! Ето! Значи, 3. Не, дай. Още път човек, приключил. Ще му дава на пак без да рипети. Ай. Дай му да става там на пътя. Дай му да седне. Тати, не мога, нямам стол. Да не си го седнеш това. Пък ти плюс това, аз му дам всичко, което искам.
да, му да натиска всички копчета. Само да седни. Богдана да седни. Айде до него. Да, снимам Без шум. клип. Той ще към мене, Иванче. Тати ще даде мой телефон. Айде. Твой телефон къде? Мисля, че... Айде. Айде. Аз съм тук отново. Здравейте. И така. Това ще ни бъде къщичката. Ото. О, ще отида до Ларки. Ларк Манки. Дале. Скайп на... Да. Че кой пише, бе? Нямаме 10 глоустон. Warp my key. That warp doesn't exist. Защото не го пишеш правилно. Абе, К е... Майнца. Отделно ли се пише майнки? Не. Не. Чакай, сега ще видя в Warps. Не има Warp Key. Значи, защото то преди нали беше Warp Mine Key. Има warp. Сега е Warp Key. От два дъма. Моля, аз не се сетнах хум! Фък. Бах, че тъпто. Кей, аха, сам. Окей, аз се ориентирам и ще се върна в хома. Паници, нали си сетна такова рез, бе? Да. Аз мога да се върна, аз вече знам как да се върна. Макар че да е рестъпа. Ямбо. Ямбо. Да, аз те го кръстих. Що не ми дава да чука всичкото, бе? О, призмарин! Fuck my life. What? Какво? Ако се пънаха диаманти, дай, защото и аз ми се пънаха диаманти. Искам един стак, мадавка. You don't have that title, ми нямам го! Искам да го взема, струва за 120... 128. Стой тук. Да, fuck. My life. Ти Таня ще тъпам тъпа, а? Нали има рестъпа, бе? Да. Ще приемеш ли или не? Не, нали има рестъпа? Окей. Ямбол с триота. Тъпа. Рез. Рестъпа. Рез. Тъпа. Тук, Ямбо. Ямбол с триота.
Ямбо с главно ли? Не. Окей. Ей, ти сега както ще го напиша в чата. Да. Ей, те. Майка ти е зомби хубава. Красавец. Окей. Рес. Тъпа. Майко му дойда! Еми не, човек от вас не може да се направи клип! Оф, мъгъле. Питай! Рес. Тъпа. Ям. Б. О. Не. О. О. Чек, не мога! Не Ямбула! Не пише Ямбула. Ми какво пишеш? Ямбул! Искаме О, и чек, кидаме. изкрих се крака. Майка че. Ей, той напиши. Ти купиш тук, бе. Ой, чек. Сложих двойна врата на той. Ще малко обаче. Рес. Тъпа. Ими. Точно той пиша. И какво ти пише? Чай сега ще видя. Пира избранто. Като ръва. Ctrl V. Еми пише Restapa Yambo is not allowed in this area. Отиди, да, защото ти си на той. Отиди напиши Фари. Да знаеш, че съществува този арест, ма не можеш да го напишеш в тая арена. Чакай само. Къде ето? What? Окей, бъкна Майнкрафт. Приели? Ало, приели? Не, как да приема, като ти не си ми пратил? Тъпа, тъп. The fuck, бе! То. О, ще спирам. И здравейте на... мъка. И надявам се да ви харесал клипа. Защо да толкова скратък, бе? Ти нищо не правиш в този клип. Ой, да, наистина няма го спирам. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Хора, защо правя така къща? Защото в момента не ми се прави по-хубава. И не те и Пък и тая си я бива. да, бе. Искаш да направя... Имаш ли да ми направиш оградки? Знаеш как се правят? Ай, Ето направи, ти аз да. всичко правя заради тебе. Я виж с лава кратко става. Да направим... Ама извинявай, кажи ми за какво са ти. Ще правиш от тук от преди беседка, нали? Такова. Искам да спава на един кон. И нали знаеш, че може тей да направиш? О, да, мога да направя. Айде, готово. Fuck you. О, бе, толкова са
Бъгва се. Мирай! Разшири му мястото, бе! Човек, ти му намерил пътата! Май, човек, много си зле. Ще взема още един кит. Ей, тук ти казвам вече много си зле. Кръста ма заболява с тия право тия хора, дет само имат парче и си. Направе. Човек, знаеш колко пъти съм седял, аз прав. Сигурно с години наред съм седял прав, защото... Да, с години направо ти повярвах. Ми да, човек, защото стола ми се беше развалил и беше кликнал колкото земята и трябваше да стоя прав. И сигурно откакто съм се нанесъл в тая къща, трябваше да стоя прав. Обаче е, че съм с другия стол. Я къща, бе. Нали аз съм се наместил, преди живях в блок. И сега се преместих в къща до той. Не, сега ми като бях на 6. Да. Нали се преместих? Премести са, аз той не го помня. Ами ти откъде да знаеш, ние бяхме завършили дом, мом, всичко. Fuck И you, той стола нещо се развали, докато го принасяхме. Сървъра лаги. Motherfucker. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you very, very much. И такова. И той стола нещо се развали, нали, докато такова. Докато пътуваш и... Смисъл от къща на... Ти от блок до къща. Да, от блок се местя в къща. Да, спанах. Няма да фана, бе. И стола ми се беше развалил. Докато го таковаха. Ти беше гадно, извинявам се. Ау. И докато се оправи, трябваше... Обаче те накрая решиха да ми сменят стола. Обаче сега не знам кога се купувам такъв асъл за комп. Уеп! И на... Махни я. Ние къде имахме къщата, бе, с много глави, бе? В кой сервер? В Сауплекс, ама в другия survival. Да се сета ли тук хубаво, да не? Не, човек, не се сетва за какво джи. Сет. Готово. Come sit, motherfucker. Motherfucker. Аз искам да спам на чикен, да направим чикен ферма. Отвънка. Лагна сървъра. Ладно. И при тебе ли те и по едно време се записва някакво? Да, стоя на едно място. В смисъл вървя, пък виждам та тебе да стоиш на едно място. Ох, кръста ми, бе! Куда си измисля да седна като хората, бе? Де да знам. Ако го сетна още един път, ще го щупя. О, човек, ще се преместя в спалнята. Има там легло, ще седна на леглото, има една малка мачка, ще сложа компа на маската. Ще се преместя. Аз тук правя ферма. Ти направи оградки. Шара! Какво играете? Какво играете, бе? Тебе ли остана голда? А, той и айрана. Да. Да, айран, 3. Окей, чакай. Ето. 1, 2, 3. Добре, бе, не ме интересува, колко пъти ще ми кажеш?
Искаш да дойде, че ти щупя главата ли? Те хора, пак съм забравил да го отглуша. Дани, ето, давам ти ги. 1, 2, 3. Играй ми файерворковите. Какво е това изречение? Играй ми с... фойерверки. Фойерверки. Кой го каза, ти играем в Fireworkovич? Брат ми, да, аз пак брат ми. Бършо четно така се прави на голям англичанин. Аз ще го почна с английски, няма да разбере какво му говоря. Кой бе? Чек, бъгна ми се фляга в къщата. В къща. Мога да щупя това? Не, не мога. Да, не взех ти 2 пържоли, защото имах само 0. Овче, човека се напи. Какво ти бе? Какво бе? Не да знам, тук честовете ми стават жълти. Ари, сериозно ли? Не, човек, базикан са. Ари, мък ти беше, ще щупя каската. Чакай аз. О, мага, човек! Нали се сещаш преди, че бях се изнервил на той, на Skywars и бях влязъл с хак? Сещаш се? Добре, присяда, мъкни! Сещаш ли се? Да. Сега хакаме още такова. Забравил съм такова. Но окей. Да го премахнеш, аз пак да го премахнеш, да го махнеш. Да. Ще пуснем. Тук има Тей. има такова. Един малък чест, той е за Руди да знае. Да, аз го бях оставил, защото той е включил Optifine, верно. Да, не закупи чест тук с такова. Окей. Fuck you, не мога да спра да пея. Ти знаеш, че влях в един сайт караоке парти и там може да пееш английски песни и такива неща. Вече никой не ползва караоке парти, честно ти кажа. Откъде знаеш? Защото преди го ползваха всички, сега всички ползват iStar.bg или com, не знам. Кой това? iStar караоке. iStar караоке. Аз някой ден ще снимам на него. Аз бях снимал Да пея малко песнички с зрителите. с зрителите или да... Къде са спаната с овца дорта? Вой, тя е кокошка, пък аз викам овца. Иванко! Иванки! Ами, 3 кокошки, кот така. Вак! Имаш ли бол? Имаш ли такова? Пъж го е. Бонмил. Забравих думата на български. Бонмил. Не бомил е. Кажи ми я на английски. Болно! Кокъл. Да. Кои са качва нагоре по струбите, бе?
изпадна няколко от селота. Правиш, бе? Сега не слизай долу! Дай изпълна два от селота в къщата. Чек, те станаха 4, бе! Чек, как излязаха през тази дупка? Овой човек, спанах едни тъпи от селоци и излязаха през една дупка. Юбия, какво ги правя? Коя дупка? Че не се запълням една дупка с глас. Стъкло. Да. Умри, бе, от село от Гарен. Забравих, защото в момента правя едно друго нещо. Падна ми главицка. Едно невероятно нещо. Невероятно, да. Не, наистина е невероятно. Искаш да учим на Survival едно? Не, да стоим тук да се развием повече. Да, стой тук. Виж, Стената? кой ще каже да се заградим с гласове? Да. И то с 100 Optifine, сега ще споделя екран да виж по-яко изглежда. Аз ще спирам клипа. Виж. Okay. Авай, да. И чакай. Вижте още по-яко. Да. Така ще спирам клипа. И надявам се да ви е харесало. Ако ви хареса каквото качвам, се абонирайте. Ако ви е харесало, оставете един коментар в описанието и се абонирайте за нашите канали, които няма да имат описанието, защото ме мързи. Чао! Чао!